търсят услуги, изключително рядко прибягват от тях. Друг стимул за промяната на работния график в община Кюстендил е финансовият. Освен с жегите, новото лятно работно време в община Кюстендил е съобразено и с финансовата криза. През следващите два месеца общинските служители ще работят един час по-малко, но и ще получават с 25% по-ниски заплати. Лятното работно време на общината ще продължи до края на август. Оказва се, че то е еднакво удобно както за гражданите, така и за служителите. Човек може да стане сутрин рано, похват да си свърши работата, а в горещите часове да бъде на сянка. Ето сега е по-хладничко хората, след обяд на жегата вече не могат, пък и ние не можем да издържаме, така че... Въпреки по-ниските заплати, които ще взимат през юли и август, общинарите са доволни от факта, че ще имат повече свободно време. Имате ли планове, какво ще правите след 2,5 години?